прекрасна твоя семена. И такими любви семена. Добре. Ние вече не знам, ако може една на една ще бъде какво. Висе, перенюка и много бути да бъде. Не сте дали това пейло е машина, се бъде една къде хорошо. Ей, вино перенюку! Вижте го време, те па, три, снято. И се бъде до топки, пете, си сега. Причо! Пардоне! Пожалуйста!